Здравейте, уважаеми зрители! И в днешния приятен септемврийски ден фолклорна трапеза ще бъде с вас. Без да се натрапваме, но все пак настоятелно ви каним да бъдете наши зрители, защото и този брой на предаването екипът ни подготви с доста труд. Бихме искали да видите всичко, което подготвихме специално за вас, нашите телевизионни приятели. Останете така пред малките екрани, вижте и си запишете рецептите, които имаме да ви покажем. И се забавлявайте от сърце и душа с изпълнителите на музикалните предложения. Готови ли сте? Стартът вече е даден! Что си гора побятна,
уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава със следващата рецепта, която се надявам също да е добра изненада за вас. Най-напред ще помоля да се представи жената, която ще я приготви. Ами Христина Петкова се казвам, член съм на клуба на пенсионерите в село Драгижево и пея в певческата група. Ще ви представя зеленчуков медальон, който аз ще приготвя с тиквички, сирене и кашкавал. А може ли с други продукти да се получи? Може с патлажан. Може. С патлажан. Какво трябва да се направи по тази рецепта? Ами, тиквичките измити се нарязват на кръгчета и се подреждат в тавичка. Може и в тиган с незалепващо покритие или грил тиган, но понеже котлона е малък, тигана е по-голям, затова в тавичка. И ще ги подредя в тавичката за запичане във фурната. На силна фурна, 200 градуса, се запичат до полуготовност тиквичките. И това е първият етап. Първият етап на приготвянето на медальона. След това има втори етап. И се слагат във фурна. Във фурната. Около 30 минути стават готови. И отгоре-отдолу да станат еднакво запечени. Ще изчакаме. Ще изчакаме, да. В момента пред мен и пред вас са вече изпечените тиквички. И полузапечени, това е уточнение. Запечени, да. Втория етап е подреждане на самия медальон с полузапечените тиквички, сиренци и кашкавал. Подреждаме ред тиквички, ред сиренци. Сега пак тиквичка и пак сирене. Не се слагат никакви подправки, дори и сол? Не. Сиренцето усолява медальона. Пак тиквичка. Може на 4, на 5 етажа, на колкото желая домакинята да ги подреди тиквичките. Това е много идейно. Или патлажана, защото може и с патлажан, нали казах, да се приготви. А това основно ястие ли или може и за предястие? Може и за предястие. Защото по-хубаво е изтинало, студено да се консумира. Не от хладилник, но да не е горещо. Отново тиквичка. Тиквичка. Останалото сиренци. Последната тиквичка. И отгоре вече кашкавалче. Печенето, той ще се разтопи. Да се, това е идеята, кашкавалчето да се разтече, освен че отгоре трябва да се зачерви и да се разтече. Така ще стегне медальона. Стяга го и по-красив става. И по-вкусен. По-вкусен. Сега във фурната отново. Колко време? Малко му трябва. Половин час, пак на силна фурна, да може да се разтече и сиренцето. Търпението ни е възнаградено. Вече имаме един прекрасен медальон с разтекал се кашкавал, така както трябва да изглежда. Сега остава само да бъде аранжиран. Да. Да го подредим, да, освен че на езика да е вкусен, но и на окото. Нека да видим каква е вашата фантазия. Ами това е с продукти от градината. Тук всички сте земеделски производители? Да, да. Или поне поддържате домашната градина? Да, колкото за домакинствата. И всичко става в Драгижево? Става. Може би малко магданоз в центъра.
Уважаеми зрители, виждате какво бижу имаме пред нас. Благодаря на госпожа Петкова, която ни показа как се прави този медальон. Със сигурност много от вас ще опитат да направят тази рецепта вкъщи. Аз ви уверявам, че непременно ще наготвя този медальон. Да сте жива и здрава! Благодаря, освен че е вкусен, той и много засища. И може с него или ракийка да се пие, или бяло винце най-подхожда. Благодаря ви много и едно пожелание към зрителите на фолклорна трапеза или пък последен съвет към заястието. Ами последен съвет, изглеждат малко продуктите, но е ефектно и зрителите да са живи и здрави, да и ви да има много фолклорни предавания, с които да ни радвате. Зеленчуков медальон. Необходими продукти за една порция. Тиквичка, 4-5 шайби от тиквичката. Сирене, 50 грама. Кашкавал, 50 грама. Олио, 50 мл. Готови сме да ви покажем и следващата рецепта в този брой на фолклорна трапеза. Както вече стана ясно, с оператора Александър Филипов се намираме в село Драгижево. То е в рамките на община Лясковици, само на 10 км от Велико Търново. До мен е следващата участничка в предаването, която най-напред ще помоля да се представи. Казвам се Марика Стоянова Конанчиева, от Драгижево съм. Лелю Мария, какво ще готвите днес? Днес ще готвим пилешка яхния с лук.
Защо решихте точно тази рецепта да представите? Еми, защото е традиционна и се готви редовно пролетно време с пилешко, сега като се заколят младите пилета и много им мотива с лук да се наготвят. Не се готви по повод, това е един вид ежедневно ястие. Не се готви по повод, просто винаги може да се наготви с лук. Какви са количествата на продуктите и какви са самите продукти? Ами ми имаме пилешко месо, зрял лук, домати слагаме накрая. Тук имаме сол, чер пипер, червен пипер, дафинов лист, олио и водичка за яденето. Се налива по-малко. Тук виждам само сухи подправки. А пресни слагате ли и това ястие носи ли такива? Лученото ни отиват други подправки. Не, само лученото и доматенци накрая. Виждам, че много лук сте приготвили. Ами те за две порции. Лука отива за две порции. Понеже лучена яхния, всъщност лука ще преобладава тук. Лука преобладава в яденето. Как се започва самия процес? Спражваме мръвките и след това нарязваме лука и също го спражваме, задушаваме го. След това слагаме по-към края, като поври лука, слагаме и мръвките. И заедно да се врат така, да финовия лист, чер пипер, сол на вкус и водичка, олио слагаме най-напред. Задължително задавам въпроса, домашни ли са продуктите, които ще използвате? Доматения сос, пилешкото месо? Ами да, домашни са. Всичките са домашни, и лука, и пилешкото месо, и доматито, и останалите подправки. Произвеждате ли си зеленчуци в градината? Гледате ли птици, животни? Произвеждаме си и домати, и чушки, и птици има в къщи. Мисля, че сме готови да започнем. Да, може. Най-напред вземаме да нарежем лука, понеже главичките са по-едри и аз не използвам дъска. Просто си го режа така на шайбички. Не е задължително да бъде наситно? Не е задължително, защото всичко задушава се, спражва се и става много вкусно яденето. А от кого знаете тази рецепта? Ами по принцип от едно време от мама. Па и по принцип тук така редовно се готи такава яхния, пилешка яхния с зрял лук. Предполагам, че няма жена в Драгижево, която да не може да приготви такава яхния. Не, всички я готвят. Всички я готвят, позната и на всички. И бързо става най-вероятно. Ами да. Сега като запражим, най-напред ще минем да запражим мръвките. Ще ги извадим така в една чиния. Не се вари месото, а само се запържва, така ли? Значи месото после ври с лука, като сложим, да го спражим така да омекне. И след това слагаме месото заедно с лука. Така, нарязваме лука. След това слагаме тенджерата. Наливаме тук олио в тенджерата. Като количество колко е? Като количество може би 50-100 грама има ли, няма ли. Да покрие дъното? Да покрие дъното, защото лука поема повече олио. И е много като количество? Да. Той омеква и се смазва. Да се загрее малко олиото. Готово ли е олиото да се добави месото? Да, готово е, завряло е. Не, тук бъркаме постоянно да ни загорят мръвките. Колко време ще престои месото така само в тенджерата? Ами малко е, той получи загар от горещото олио. Като получи загар и го вадиме в една чиния.
Вече започна да ухае на вкусно. Да. Бъркаме постоянно така, да може да се задушават всичките резенчета, така се раздробяват, стават по-надребничко и да се омаслят така с мазнина. С капака ще затворим, да се задушат, да се задуши и след малко ще сложим подправките. Сега малко водичка ще капнем. Но трябва да се изчаква. Да, трябва да се изчака. Лука започна да се променя. Да, почна да се променя, почна вече да омеква, но още му трябва да омекне, да се поизпражи така, да се задуши хубаво. Да омекне. Особеното на това ястие е, че иска наблюдение. Да, иска наблюдение, постоянно да ни загори. Сега мога да капна малко водичка. Задуши още малко, тогава ще му сложа сучицата, подправките и останалите неща. Като сложа водичката, още водичка и останалите продукти, трябва да поври още малко, да може още повече да омекне, да стане сварено. Ще изчакаме колкото е необходимо. Да. Най-напред слагаме сол. Слагаме сол. Ако не е солено, после ще добавим пак, защото се страхувам да не го пресолим. Защото като се пресоли, няма оправени. След това чер пипер. Десетина зърна. Да, десетина зърна. И една лъжичка червен пипер. Слагаме сега и мръвките да врат заедно с лук. И ще добавим малко водичка. Вече добива вид? Да. Сега ще сложим малко водичка още, да не може да щоче има и доматенци на края. Домата задължително на края са. Ми да, по-към края сега да поври малко яденето. От подправките виждам, че остана само дафиновия лист и той или на края. Ами малко по-накрая да не мирише много на дафинов лист. Още малко и ще добавим доматения сос на края. И пак още малко да поври и готово.
Любопитна съм да видя как изглежда тази яхния в този момент. Почти е готова. Да, почти е готова. Сега доматинчето. Слагаме и дъфиновия лист накрая, разбъркваме. За домата ще трябва да покакри още малко. Да, малко да повари и може да е готова. Вече на гъстота изглежда добре. Да. Още малко солчица да изложим. И черт пипер накрая ще сложим. Така смлян черт пипер. Може и сега да го сложим. Да повари с яденето. Добавим още малко черт пипер. За вкусяване на яденето, защото то е готово. Още малко като поври и манджата е готова. Нека да погледнем отново под капака. Да, да видим дали е готова манджата. Да, вече е готова и може да я махаме от огъня. Да, ето. Сръчна е Леля Мария, бързо се справи и вече ястието е сервирано. Намира се пред нас, уха е великолепно, ще го повторя отново и съм сигурна, че ще е много вкусно. С какво върви яхнията, как я консумирате вкъщи? Ми вкъщи слагаме по-малко ракийца, винци и бира, кое каквото обича. Последното, за което ще ви помоля, е едно хубаво пожелание към зрителите на фолклорна трапеза, които бяха с нас през цялото време. Ами да сте живи и здрави и да продължавате все така. Благодаря много. Пилешка яхния с зрял лук. Необходими продукти за две порции. Лук 5-6 глави. Пилешко бутче 1 брой. Олио 50 мл. Домат 1 брой. Сол, черен и червен пипер, дафинов лист на вкус. Уважаеми зрители, предстои да видите най-дългата рецепта. Днес в фолклорна трапеза разполагам с цял списък продукти, които ще се използват. Тук трябва да уточня, че по-голямата част от тях са с зеленчуков произход. И така ще се казва и рецептата – зеленчукова мусака. Нали така? Да, точно така.
Как се казвате вие? Нека първо да се представите. Казвам се Мария Коева, на 68 години съм и всички продукти са произведени от моята лична градина, от мен. Радвам се да го чуя това. Да, и с помощта на семейството, разбира се. И съм много доволна от продукцията тая година. И ще направим и сега, дано всичко мини точно. Нека да кажем първо какви продукти точно. От картофи, теквички, лук, чушка, морков. Люта чушка ли? Не. Домашна чушка. Сладка, червена по възможност. Домат, домашен. Риган, сирени, мъгданоси копърче на вкус. И за ливката една кофичка мляко с две яйца, която накрая вече се прави заливката. Виждам, че до някъде сте стигнали. Имаме предварителна подготовка. Да. Тук са картофите и теквичките. Картофите и теквичките. Колко са? Колко са тук? 600 до 700 грама картофи и две теквички средно големи. Аз мисля, че тук мога да изляза спокойно 6 или 8 порции. 6 порции излизат достатъчни, да, за една. Малко по-наедро са нарязани картофите, не както за обикновената мусака. Да, малко по-наедро се режат. Може и дремничко, нали, да стане по-бързо, но така съм нарязала сега, малко по-едрички. И какво ще се случва? Сега ще направим и ще задушим първо зарзавата. И след това ще сложим и тиквичките, и картофите да ги задушим. Слагаме първо тигана на котлона. Да. И още малко мазника да сложим. Олио да покрие дъното. Да, точно. Да покрие дъното. И сега като загрее мазнината, ще сложим и пресния зарзават. Лука е една главичка. Една главичка лук е морков средно голям. Чушка средно голяма, по възможност червена да е. И накрая се слага нарязан домат. И даже може и настърган да е. Домата по правило винаги накрая. Да, да. Тая мусака се е готвим и в седмицата поне един път. Цялото семейство я харесват и един с апетит. За лятото и особено есента е доста подходяща. Да, обязателно есента я правим по-обилно с зарзават, по-малко картофки и тиквички. А случвало ли се да добавяте още нещо, примерно патлажан или някакъв корен? Може да се добави патлажан, пак на купчета нарязан. Сирени се слага помежду двата блата. Въпрос на вкус. Въпрос на вкус, да, наистина. Въпрос на вкус могат да се сложат всякакви зарзавади витови. Но вие така си я обичате и така си я готвите. Ми, да. Сол, черен пипер, чер пипер, риган. Това са подправките, които са основни за вкуса на мусаката. Няма да се готвят до пълна готовност сега, защото после вероятно и във фурната ще сложите. Да, да. Сега всичко се задушава. И след като всичко се задуши, се сложат подправките за обкусяване, се слага да се изпече, залива се с сок, може зеленчуков бульон, може ако някои обичат, нали, пилешков бульон, зависи от вкуса на домакинята.
И като се изпече, се прави тогава заливката на... Както се готви и мусаката. Да. Мусака. Пресният зърнават дава винаги много хубав вкус, защото може би всички витамини са вече в тигана и не са загубва. А вероятно може да се консумира и студена, защото е зеленчукова, или? Да, може, може и студена да се консумира, може и топла да се поднесе, зависи кой как я обича. Време е да добавите и домата. Време е след като се задуши зарзавата, понеже е малко по-твърд. И сега ще поставим и доматките и те да се запържат. Тук колко домат има? Тук има един домат, средно голям домат. Може и настърган, може и нарязан. Ние предпочитаме да е нарязан. Да се усеща вкуса. Да се усеща вкуса на домата. И отново оставяме да покъкри. Оставяме вече да покъкри домата и да се пусне соса. И след това ще добавим вече теквичките и те да се задушат малко така с зарзавата. И след това ще сложим и сиренцето. Стъпка по стъпка стигнахме до момента, в който да добавите картофите и тиквичките. Сега ще добавим и тиквичките, картофите за минутка да се задушат. И тогава ще ги върнем отново в тавата. Всичко се събра. Благополучно се събра всичко, сега ще го разбъркам и леко-леко и ще сложим и другите подправки. Магданоз, риган, една лъжичка, копърче, черпите. И тогава ще сложим и сиренцето помежду двете планки на смесата и ще го сложим да се потече. Мириши вече на вкусно. Да, зеленчуците се усещат. Зеленчуците се усещат и вкуса на тиквичките. Аромат са носли добър поне за сега. Домата, чушката и моркова дават добър цвят. Добър цвят. Не добавяте червен пипер? Може да се добави, но в момента нямам. Ами вече е готово за тавата. Сега ще сложим сол. Черен пипер. Пипер на вкус пак. Така. Една лъжичка риган, чайна лъжичка суров, сух. Който готви често такава мусака, знае точните пропорции. Да. Сега се 2-3 скелетки чесън. Пуснах да кажа, за 2-3 скелетки чесън се прави. Сега ще сложим магданоса и копъра. И вече е готово да го приготвим, да го сипваме в тавата за печене.
вече всичко е готово. Сега половината количество. Сега половината количество ще го сипим и в тавата и ще сложим по средата натрошено сиренце. Сиренето също по желание, като количество. Да, като количество. Някой може да обича повече. Ние си го обичаме сиренето и така на по-едричко да се усеща после, като се консумира. И сега ще сложим втората част от плънката. Ще залеем и с бульона. Това е зеленчуков бульон, нали? В момента това е зеленчуков бульон, защото зеленчукова е мусаката. В него има сол, така че трябва да се внимава. Да. Затова по-малко се слага. Сол в... самото готвене. Да, да. Самото задушаване на зарзавата. И в това, и във фурната сега. Сега вече и във фурната следва да поставим. Засичали ли сте колко време ще е необходимо? Някъде половин час трябва да се запече. Госпожо Коева, предложихте, докато се пече мусаката, да подготвите заливката. Какви продукти включва тя? В заливката една кофичка кисело мляко и две яйца. Се разбиват еднородна смес да стане. И като стане мусаката готова, се залива с тая заливка. И... тук да уточним, не слагате нито сол, нито подправки, нито олио, нищо. Не слагам в това, само... мляко и яйца. Някой добавят и малко брашно? Тук няма да присъства. Слагам брашно, защото картофа си има достатъчно. Преди мусаката да е напълно изпечена, се поставя заливката, нали така? Да, заливката се постави сега за 7-8 минути и ще бъде вече готова мусаката за консумация. Сега ще сложим и... вече добива вид на мусака. Да. Наистина добива вид на мусака и сега трябва да стане на михурчета от заливката. И тогава вече ще е готово. Връщаме във фурната. И отново връщаме във фурната.
Нашата мусака е готова. Сега остава да видим само как изглежда във вътрешността си. Затова помолих нашата домакиня днес да сервира една порция. Доволна ли си от вида? Така ли трябва да изглежда? Да, точно така трябва да изглежда. И ухаяна приятно. Има си всичко тази мусака. Да, мусаката изглежда превъзходна. Ставете я тук. Благодаря ви за положените усилия. Бъдете жива и здрава. Бъдете живи и здрави и ви. И се радвам, че ви гостувах и се постарах да направя това, което консумираме вкъщи и сме доволни от продукцията, която сме произвели. Уважаеми зрители, вие имайте готовност да се запишете рецептата. Както в началото започнах, тя е доста дълга. Зеленчукова мусака. Необходими продукти за 6 порции. Картофи 800 грама, нарязани на купчета. Тиквички 2 броя, нарязани на купчета. Лук 2 глави. Моркови 3-4 броя. Чушки 2 броя. Домати 2 броя. Чесън 2-3 скилитки. Магданоз, половин връзка, сол на вкус, риган, една чайна лъжичка сух, черен пипер на вкус, червен пипер, половин чайна лъжичка, натрошено краве сирене, една чайна чаша, кисело мляко, една кофичка. Синове сме, за нея ни ще паднем до
Твоята земя прекрасна, синове сме, за нея ни ще паднем до еди. Благодарим ви, уважаеми зрители, че бяхте зрители на предаването Фолклорна трапеза и в днешния септемврийски ден. Силно се надяваме, че сте си прекарали добре с нас и с нашите участници в предаването, на които екипът ни благодари от сърце. Ще се радваме, скъпи приятели, ако бъдете с нас и другият път. За днес от мен, Дарина Гаджурова и екипа на цялото предаване Фолклорна трапеза. Довиждане!